Ама дай парите сами мания. Романтична вечеря, скакат и васа, изпразнени бутилки, обърната маса. Госпожата с брадата, верно ли е гей? Най-добре да питаме Иван и Андрей. Шефа не запълва, само разширява дупките в тая държава. Гледахте ли с нощи звенета горещо? Някакви колежки целунали нещо? Вече спорно, следващата стъпка е домашно порно. Кой ли ще посегнеш, сама ли ще си легнеш? Това е вече спорно, ще правиме ли порно? Сама ли ще си легнеш? Това е вече спорно. Следващата стъпка е домашно порно. Кой ли ще посегнеш, сама ли ще си легнеш? Това е вече спорно, ще правиме ли порно?